седми ден участвам в кампанията да изчистим България от мутри. Взела съм си метла, има много боклуци и си я нося с мене. Не ме устройват, искам незабавна оставка, служебно правителство и предсрочни избори. Искам много бързо да се махнат. Просто не се издържа вече. Никакви реформи не можем да получим от хората, които са в парламента и в правителството, защото тези, които управляват, са зад гърба им. Ние се борим най-вече срещу тях. Искаме децата ни да се върнат в България. Моята малка дъщеря е в Испания и не желая да се връща. Вече е 10 години. Ужасно е, ужасно. Най-много ме дразни факта, първо, колко са ниски пенсиите. Значи не може с 200 лева месечна пенсия да една жена, примерно на 65 години, да живее. Това е най-простия пример. Също ме дразни, много ме дразни чувството за безнаказаност на нашите политици. Мисля и вярвам, че само млади хора, които са образовани, пътували по целия свят и не са водени от материалното, биха помогнали на страната. И много ми се иска да намерим такива хора. Аз съм един от тях, мои приятели също. Затова сме тук. Надяваме се на промяна.